Браво, Мишо. Браво. Браво. Браво на Кодино. Айде. Айде. Браво, мамо. Браво. На котето, да? Къде е мишката? Къде е мишката? Айде. Браво, Миши. Браво. Хайде пак мишката. Браво, мамо. Браво. Къде е мишката? Хайде. Ма ти, баба, ми оставиш мишчетите. Да, ма много добра коте. Хайде. Кодино. Хайде, мамо, мишата. Мишата. Кодино. Кодино. Хайде, мамо, мишката. Хайде. Кой ще донесе мишата? Кодино. Хайде, мишката. Кой ще донесе мишката? Ма ти си безлатен, бе.